Всички знаем за тези тип фит сладоледи с по-малко захар и повече протеин, но полезни ли са реално или крият проблеми? Днес ще разгледаме един от тях и до края на видеото ще знаете дали този тип сладолед е полезен за вас или по-скоро не. Нека започваме. Първо да започнем с едно важно уточнение. Когато видите надпис без захар, това не означава буквално, че продуктът няма захар. В повечето случаи означава, че няма допълнително добавена захар плюс тази, която вече има. Тоест продуктът все пак има захар, но от съставки като млякото, например. И това е важно, защото много хора си мислят, че щом е без захар, значи е автоматично подходящ за диабетици. А това изобщо не е вярно. Такъв тип продукти пак могат да повишат кръвната захар и не са подходящи за диабетици. За да разберем дали един продукт е полезен или вреден, не е достатъчно просто това дали съдържа захар или не. Затова първо трябва да разгледаме и останалите му съставки. Първо, възстановено сухо мляко. Това е мляко, от което е премахната водата и след това е добавена обратно и така се възстановява. Не е опасна съставка и се използва масово в млечни продукти. Осигурява протеин и мазнини. Второ, сметана. Тя добавя вкус и текстура. Основният проблем тук е, че повишава калориите и наситените мазнини, но сама по себе си не е вредна. Трето, суроватъчен протеин на прах. Това е същия тип протеин, който се използва в повечето фитнес добавки. Помага сладоледът да има повече протеин и малко по-добра хранителна стойност. Важно е обаче да знаете, че протеиновото съдържание на даден хранителен продукт често се измерва по количеството азот в самия продукт. И някои производители добавят евтини съставки с повече азот, за да може продуктът да излезе с по-високо протеиново съдържание при тестовете. Това не означава автоматично, че и този продукт го прави, но е причината човек да не вярва сляпо само на етикета или наименованието. Точно това е причината много хора да се объркват от фит продуктите и да си мислят, че щом на нещо пише протеиново или без захар, автоматично е полезно. Реално обаче най-важни са цялостното хранене, количествата и това как тялото ви реагира на дадени храни. Ако искате да влезете във форма, да свалите мазнини или да качите мускулна маса, без да си съсипвате стомаха с подвеждащи фит продукти и излишни крайности, може да се свържете с мен за индивидуален хранителен план и тренировки. Четвърто, подсладители като малтитол и стевия. Тук идва най-важната част. Малтитолът е захарен алкохол, който често се използва в продукти, които се рекламират, че са без захар. Проблемът е, че при доста хора причинява подуване, газове, кракорене на стомаха и дори разстройство, особено в по-големи количества. Стевията е натурален подсладител и обикновено не създава проблеми. Пето, аромат на шамфастък. Използва се за вкус, няма доказателства, че е канцерогенен, но е добавка за аромат. Шесто, натурален отцветител. Добавя цвят на продукта, няма никакви доказани вреди. Седмо, емулгатор, моно и диглицериди на масните киселини. Това е съставка, която помага текстурата да бъде по-гладка и кремообразна. Използва се масово в хранителната индустрия и не се счита за канцерогенна или вредна по някакъв начин. Осмо, стабилизатори, гума, локус-биин, метилцелулоза, карагенан и пектин. Тези съставки се използват, за да не става сладоледа на лед и да има по-добра консистенция. Проблема е, че при хора с чувствителен стомах, някои от тях, особено карагенанът и метилцелулозата, могат да причинят дразнене, подуване и стомашен дискомфорт. Девето, шамфастък. Реална храна и реална съставка, осигурява вкус, мазнини и малко минерали, но значително повишава калориите. Заключение. Този сладолед не съдържа нещо доказано канцерогенно или токсично в нормални количества, но това не означава, че е безпроблемен. Основният проблем тук са подсладителите и част от стабилизаторите, които могат да причинят сериозни стомашни проблеми при някои хора. Подуване, газове, раздразнен стомах и дори разстройство. Затова не бих го препоръчал на хора с стомашни проблеми, раздразнени черва или като цяло хора с чувствителен стомах. И дори да нямате такива проблеми, прекаляването с подобен тип продукти, протеинови или без добавена захар, също не е добра идея. А вие пробвали ли сте такива протеинови продукти и имали ли сте след това проблеми с стомаха след тях? Напишете в коментари. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го и се абонирайте за канала ми. Благодаря ви за гледането и до следващото видео.